комфортно и приятно. Краси, защо си слезал? Ти си явно вече фен на театър Хенд, разбирам. Това е нашия колега от ефирен излъчващ оператор, който защо ми слезе от третия етаж, има защо. Я да видим сега. В момента времето на автопилот да кажа аз защо. Здравейте всички! Радвам се да ви видя. За тези, които не са наясно, аз съм ефирния оператор и би трябвало в момента да съм два етажа нагоре, но все пак реших да открадна минутка или две. Каузата ми смятам, че е добра. Казах ли, че се радвате, видя? Между другото, интересен човек е режисьора на това предаване, Петър Алексиев. Аз му казвам, носи ти подарък, той ми казва, влизай вътре без много приказки. Не ги разбирам аз хората на изкуството, честно да ви кажа. Така, понеже наистина нямам никакво намерение да се връткам и да се помотвам, и да се помотавам, и да се почесвам, носи едно нещо, заповядай микрофон, аз ще го покажа. Се за режисьора ли е това, да последно да уточним? Действително, това е за господин Петър Алексиев. Надявам се, че се вижда добре. А сега въпросът е, той ли ще дойде да си го вземе или да ти го връча на тебе, ти да му го предадеш по-късно? Подвиквате, ако не ориентирате, колеги? Нямаш слушалки. Идва май. Ако идва, нека да му ръкопляскаме. Значи, действително става интересно. Дами и господа, господин Алексиев. Петьо, имаш подарък. Надявам да ти харесва. Друга път пак ще има кавга с теб. Шефа, аз съм свикнал, аз съм свикнал. Така, три близнака се събрахме днес, Краси. Успех на всички тук. Така, благодаря ти, Краси Панайотов. Един голям творец на изкуството, да кажа аз. И Рокаджи е музикант, барабанист, между другото, група Фазия. И художник, и Краси, какво изпускам? Поет, писател, да, и ефирен оператор. И Петър Алексиев, така си е, да, той ми подсказва абсолютно, да. Така, това е мой екип. Штори хубав, да, и в страната на талантите няма лошо.